Сега ви предлагам да видим цялото видео, целият репортаж, писатели през фотообектива, един много интересен репортаж, един съвременен поглед, как лицата, живота и творчеството на писателите от края на 19-ти до средата на 20-ти век могат да станат част от нашето ежедневие, защото те са нашите класици. Освен това, оригиналните архивни снимки са дигитализирани вече и могат да бъдат видяни от хора по целия свят. Така портретите на Ботев, Антон Страшимиров, Елисавета Багряна и още 40 български писатели ще станат опознаваеми не само за българите. Репортерът ни Веселина Господинова влезе в Софийското метро. Разбира се, отново за да ви преведе от другата страна на събитията. Вижте този репортаж, не е за изпускане. Тази седмица ще ви покажа изложба на нетрадиционно място в Софийското метро. Предлагам ви един различен поглед на забързаното ни ежедневие в метрото. Обърнете поглед и погледнете, разгледайте изложбата «Писатели през фотообектива» на метростанция Васил Левски и Свети Климент Охридски. Изложбата включва 40 снимки от живота на българските писатели в периода от 60-те години на 19 век до началото на Втората световна война. Христо Ботев, Антон Страшимиров, Дора Габе, Елисавета Багряна. Това не са само теми от матурите по литература. Това са реални личности, посветили живота си на българската култура. Вълнуваща среща в метрото с поетесата Елисавета Багряна. Истинското ѝ име е Елисавета Любомирова Белчева. Родена е на 29 април 1893 година в София. Една година живее със семейството си в Търново, където пише първите си стихове. Пребивава и в родния град на баща си, Сливен. Работи като учителка в село Недялковско. Учи славянска филология в Софийския университет. В живота й важна роля изиграва Йордан Йовков, който с една от сестрите й тайно занася двете стихотворения «Вечерна песен» и «Защо». В списание «Съвременна мисъл» това са първите отпечатани стихотворения на Багряна. С издаването на първата си книга «Вечната и святата» тя става едно от водещите имена на българската поезия. Страстта на Елисавета да пише не се приема от семейството и мъжа й, офицер Иван Шапкарев. Това е причината поетесата да се скрие зад различни псевдоними. Въпреки предразсъдъците на времето, тя остава в историята на литературата ни като Багряна. Успява да разкрие с неподражаема сила образа на жената, да защити нейното право на щастие, да извиси най-съкровенните й трепети. Как ще ме спреш ти мене, волната, скитницата, непокорната, родната сестра на вятъра, на водата и на виното, за която е примамица непостижимото, просторното, тето все сънува пътища, недостигнати, неминати. Мене, как ще ме спреш? Багряна е сред малкото осмелили се да защитят поета Никола Вапцаров. В нощта преди делото, по което той е съден, тя прочела единствената му стихосбирка «Моторни песни» и открила, че подсъдимият е един от най-бляскавите таланти на българската поезия. Снимките от изложбата са притежание на Националния литературен музей по инициатива на Фондация Национална академична библиотечно-информационна система и Фондация Америка за България. Фотографиите са дигитализирани за международния проект Европеана фотографи, чиято цел е събирането на ценни снимки от първите 100 години на фотографията. За този проект България е предложила 3000 архивни снимки, включително и снимките от фотоизложбата «Писатели през фотообектива».
И тази седмица със сигурност ви преведох от другата страна на събитията, личностите и местата с изложбата «Писателите през фотообектива». Не я подминавайте!